是 you 是 you my thank you all through my veins oh you make me feel so way pure water with that flavor out singing in the rain she returning all the favors I owe you is overpaid I'm crashing your borderline for the flower between your thighs to opposite worlds collide who are you who are you my dank so you my dank call you all through my veins oh you make me feel some way Two shoes by the bathroom Swap a hot tub for the deep blue Face red like a beetroot I'm crashing your borderline For the flower between your thighs Two opposite worlds collide Giovanni Originallo Piazza Roma Me piqué pan Guiné muchacha Comete bailar Me piqué pa que le boca dar tome de baila la va Tenaz bailó ah, ah, ah. Oh, que mangué Una sandi pe Ya pe tu mar Roi pe Que chas tu sin aumento di Me chave nada Y seguía
senza sto sino si ne nave mi sai chi anda che Ja se dube, specialno in casa se metto di asse. E me pralese vascose, ele che dasse. Najkrasivije abiturijenti, hey!
Цялата прекрасна, щастлива фамилия! Айде, тучай! Гаша! Та-та-та-та-та. Чакайте, момчета, корекция.
Право хоро. Пожелание. Поздравът е от кавалера за най-красивата абитуриентка, за нейните родители, за цялата фамилия специално. Може.
продължаваме с поздравите. Поздравът е за шефката, специално за най-красивата абитуриентка. Айде, момчета, шефката, шефката. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как си прави, защо так роди. Сладите не спира да работи. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави тъжно пакоти. Пачки прави, не спира да работи. Бедрие, бедрие, ти с голямо до сърце. На поли не помага. Мирно и даваш. Бедрие, бедрие, ти с голямото сърце. На колене помагаш. На душварите мирно и даваш. За най-красивата, за най-готината абитуриентка и за всички гости. И най-вече за неговата любима специално. Ек шокарка, чекайте ги раз. 20 точки до оркестъра. Айде, момчета! Ей!
бригадата Дансинга, заедно с абитуриентката. И да ви чуя, кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Славка искат да се даряват, така че трябва да направим уважение на хората. Двадесет точки за оркестъра. Хайде, Тунджай. Я вас мучу. Поздравя от мамата и дядото лично и само за най-красивата вечеринка специално! Дядото подаряват.
Поздравът е от бабата за най-красивата внучка. И за нейното братче, за Кирчо специално. С пожелание да бъдат живи и здрави. За генерала на махалата. И за неговата любима, за Дани. С най-хубавия кючек, Тунджай. Готово? Айде, броиме. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 лева подаряват бабата и дядото на абитуриентката. Нека бъдат живи и здрави. Един хубав кючек, Тунджай машина. Йошо! Петлева с оркестъра!
лева, 150 лева, да би турентката. Идемо! Патрона! Идемо! Специално от Крумчо и Сила за чурбачите, за най-красивата битеретка, за всички гости специално. Айде тури! Поздравате от Батко Громелищо и само за чурбачите. За фалшивите бочараци. За фалшивите бажанаци и специално от Чурбачията. Thank you.
Айде, дедо сърце, до заповяда. Поздравата от дедо Сергий, лично и само за абитуриентката, за нейните родители и за всички гости, едно право хоро, момчета. Поздравата за най-добрия дядо специално, Яваш. Чите. От правнучето пламен за дядо Сергий много специално. Господа оркестъра продължава в ресторант. Добре. Обена и Симона. Поздравът е, разбира се, за абитуриентката, за нейните родители, за цялата фамилия. Принцеса Симона. Айде, кюче към манго! Давай се фо! Ри, го, аха! Ракато, аха! Ри, го! Thank you.
момчета. Оркестъра продължава, ресторант Валентина Палас, Дупница. Автобусът е там. Just your tracks today.